Teva Pharmaceuticals отбелязва началото на производството в ново производствено съоръжение за судокрем в завода на компанията в Троян. Инвестицията е от 15 милиона евро. Судокрем се използва за лечение на обрив от пелена и други кожни заболявания. Новото съоръжение в Троян е с годишен производствен капацитет от над 45 милиона опаковки. Работните места ще се увеличат с 10% и служителите в завода ще станат 300. Ричард Франсис, президент и главен изпълнителен директор на Teva, поздрави и благодари на служителите за постигнатите резултати. Според него, с отварянето на това ново съоръжение се засилва ролята на Teva на българския пазар. Ерик Драпе, изпълнителен вице-президент Teva Global Operations, посочи, че в момента 96% от лекарствата на Teva, продавани в Европа, се произвеждат в европейски заводи. Михаил Нитка, регионален изпълнителен директор регион Югоизточна Европа, България и Гърция, заяви, че в България се намира най-голямата производствена мощност за продукти без лекарско предписание, като судокрем стига до 5 континента в 46 страни по света. Валя Бокарева, изпълнителен директор на завода в Троян, каза, че в него има 3 цеха, като общия капацитет е 130 милиона единици. На церемонията присъстваха още кметът на община Троян Донка Михайлова, областният управител на Ловеч Светослав Славчев, както изпълнителни директори на най-големите дистрибутори в България и служители на Teva.